Беше и 10 стана и 70. Това от вятъра. Даже 80 стана част. От вятъра. 70. Аз ти измамата, брат. Ама измамата. Толкова вятър. Не може да е било и нещо. Вятъра го прави. Божо на велика. Недялко Кирев Грозев. Добре, записала съм. Дойде ми на ума. Нали казах, че Недялко Кирев Грозев. За какво го правите? Народ, 3 месеца ги сега не видях номерата, които си записала. 10, 11, 12, 13. Милганката. А пък 12. Тия, които аз ги взех, първия ти е пуската, втория ти е бърсака. 13 е луканка, така? Да. 11 е бърсака. Да. Преместваме ги под стрехата да. Няма, сега номерата ги взимам вече, няма да ги отделяме. Още малко нататък дайте. Ще слагаме на това. Не, това тия са заедно. Що? Ей, със и това са. Ей, да, и със и това нещо. Това е пуска и той е към тия ли да е? Не, така да си вървем сега. Дайте още нататък. Той няма да май няма да Времето е на дъжд, не е зле да ги скриете. Още малко натам. Ети тръчките. Още малко да ви кажа. Няма проблем. Те са отделни, ако трябва тия, къде мога да е? Кое? Да, ей тия на... Още наместим, още нататък. Ей тия ще ги сложим тук там, където останаха, нали ли са заедно? Ето на сега. Ето така ще ги сложим. Както са. Отай натам. Както са. Опиташ ако искаш. Дегустация? Може да опитате. Браво. Това е по-нещо. Банката знае. Банката добре. Кабинета знае.
Здравейте. 34-та, не там, е тук. Тук, да. Е, тук е 4-та, това е 34-та. Съгласен съм напълно. Имам. Здраве! Предаваме на живо за цяла България. Май Шавали. Миналата година пак не попитах какво за представяне. Нали, аз съм Георгиева, тя Кадашки сме. Аз ги познавам, ама идва на гара да не Здравейте. Чест и почитание, господин професоре, радвам се да ви видя.